Медицински университет Варна участва в ежегодната инициатива "Продължи напред. Образование за моето бъдеще" в гимназията с преподаване на чужди езици Йоан Екзарх, Варна. Много кандидат-студенти имаме от това училище. За нас е чест да сме тук за 11-ти път подред. Ни канят, изключително много се радваме да се срещнем с кандидатите на живо, да зададат своите въпроси. Много се вълнуват кандидатите, тъй като са много специалности ни. Интересът е изключително висок. Ние с радост им отговаряме, даваме нашите координати за връзка, за да се включат и онлайн с нас, да ни зададат въпроси. Как се подават документи, какво ще се случи през годината, какво предстои като курсове, подготовка за изпити. В инициативата участват общо 23 български и чуждестранни университети. В днешното време на много и обилна информация, всъщност се оказва, че на тях им е все по-трудно да намерят своето място и своят път. 10 клас до 10 клас децата избират профил, който да учат. За тях е важно да помислят какво биха искали да правят със себе си и към какви предмети да се насочат. Децата, които са 11 и 12 клас, вече в профилираното обучение, пък мислят за това какво и как и какъв път след гимназия да изберат. Така че с мисъл за тях и с желание да им бъдем полезни организираме всичко това. В лични разговори гимназистите се запознаха с специалностите и перспективите, които дава обучението в Медицински университет Варна. Деня на отворените врати можеш да следиш и страницата на факултета и на университета, има и сайт, там е публикувано абсолютно всичко. Аз съм част също така от студентски съвет, които непрестанно публикуват информация за всякакви събития на университета. Може да дойдете да се присъедините, да видите какво е и да разберете дали това е вашето нещо. Реално това е много хубаво, защото се предоставя възможност още преди да си влязъл в университета, да имаш досег както с студенти, да си поговориш с тях, както с мен в момента, да ви отговорят на вашите въпроси, на вашите притеснения, които е нормално да имате. И всъщност по този начин да видите дали това е вашето нещо или да се ориентирате към конкретната специалност. Както казваш, ето аз се колебая между медицина, между дентална медицина, ще видиш сградите, нали те са няколко и така. Хубаво е да може човек от по-рано да се ориентира, да има идея за това на къде ще се развива, така че за мен определено е много, много важно. Разбрах, че една от твоите идеи е свързана с медицината. Да, може да се каже. Може би военна медицина, не се знае още, ще мислим. На срещата бяха представени най-новите кандидат-студентски издания на Медицински университет Варна, справочник за прием на студенти за учебната 2024-2025 година и сборниците за подготовка за изпитите по биология и химия.